Приказка за лунното езеро. Имало едно време в подножието на висока планина малко селце. В него живеело добро момиче на име Соня. Тя била с дълги кестеняви коси, всички в селото я обичали, защото винаги помагала на другите. Недалеч от селото се намирало лунното езеро. Хората разказвали, че в нощите на пълнолуние водата му светила като сребро и че на дъното му е скрит древен вълшебен камък. Никой обаче не смел да го търси, защото езерото било пазено от стар воден дух. Една година настъпила тежка суша. Реките започнали да пресъхват, нивите пожълтели, а кладенците почти се изпразнили. Старейшините на селото били много разтревожени. Най-възрастната жена в селото казала: преди много години чух легенда. Ако някой намери вълшебният камък на лунното езеро и го донесе и положи на върха на планината, водата ще се върне. Хората се спогледали уплашено. Никой не искал да тръгне. Само Соня направила крачка напред. Ще опитам, казала тя. На следващата сутрин тя взела малка торбичка с хляб, дървена флейта и тръгнала към езерото. Когато стигнала, водата била тиха като огледало. Изведнъж от средата на езерото се издигнала синкава мъгла и от нея се е появил водният дух. Защо си дошла, дете? Попитал той. Искам да помогна на селото си, отвърнала Соня. Духът я погледнал внимателно. Много хора се идвали за богатство и слава. Ти за какво мечтаеш? Соня помисляла за миг. За какво ли? Мечтая хората и животните да имат вода, да бъдат щастливи, усмихнати. И водният дух се усмихнал. Тогава ще ти дам шанс, но първо трябва да преминеш 3 изпитания. Първото изпитание било на мъдростта. На повърхността на езерото изплували 3 лилии. Коя от тях е най-ценна, дете? Питал духът. Първата била от злато, втората от сребро, а третата била обикновена, красива лилия. Соня посочила бялата лилия. Защо не избра златната? Попитал духът. Защото тази е жива, естествена, тя расте и носи красота. Духът кимнал одобрително. Второто изпитание било на смелостта. От гората се чул страховит рев. Появил се огромен вълк. Но Соня забелязала, че лапичката му е ранена. Вместо да избяга, превързала раната му и вълкът благодарно навел глава и изчезнал след дърветата. Смелостта е да направиш добро въпреки страха. После дошло третото изпитание на доброто сърце. От езерото изплувал малък съндък, пълен с скъпоценности. Вземи го, дете, и се върни у дома, предложил духът. Ще бъдеш най-богатата, ще бъдеш най-богатия човек в селото. Соня погледнала, усмихнала се и поклатила глава. Ако го взема, селото пак ще остане без вода. Тогава водата заблестяла ярко. На дъното се е появил син камък,
който сияел като звезда. Ти премина всички изпитания, Соня. Вземи вълшебният камък, дете, защото го заслужаваш. Соня взела камъка и започнало трудното изпитание към върха на планината. Пътят бил стръмен и дълъг. Когато най-после стигнала върха, тя поставила камъка върху голямата скала. В същият миг небето се озарило от сребриста светлина. Облаците се събрали над планината и завалял дългоочаквания дъжд. Завалял дъжд. Потоците отново запели, реките се напълнили, полетата станали зелени, а животните намерили вода, радост и красота. Когато Соня се върнала в селото, всички я посрещнали с радост, но тя не поискала награда. Водата е за всички, казала тя. А старият воден дух понякога още се появява над лунното езеро в нощите на пълнолуние. Казват, че ако човек има добро сърце и се вгледа внимателно във водата, може да види отражението на смелата красива Соня и сиянието на вълшебният камък. И така селото процъфтявало много години. А историята за Соня се разказвала от поколение на поколение. И те живели щастливо дълги години.